нещата. Всичко личи, че Белгород ще остане на четвърто място в турнира на Футболния къп за 2015 година. Трябва да отбележим, че два от отборите бяха изгледани изцяло от младежката формация в първия матч също. Помогне да видим сега обаче опасно. Седми номер и това е 4-0 в полза на Черноморец. Седми номер пробина в наказателното поле, след което с техничен удар прави резултата 4-0 в полза на Черноморец Бургас. 80-та минута, резултата стана вече 4-0 в полза на отбора на Черноморец Бургас. Автор на четвъртия гол Даниил Стаматов, номер 7, който вкара и втория гол. Черноморец, Верона 4-0. Чухте от този Даниил Стаматов, е автор на